Красивый, мама. Дом. Дом, ударишь, внимавай. Слушай, шапката. А така. Опа! Така. Къде сте, татко? Къде отива? Къде отиваш, мамо? Не. За това не ти прилича. Красив, да, красив. Красив, да. Я те обувец. I give a lot of advice. Иго, тати. Татко. Я, шапката, служи шапката. А така, браво. Така. Седни сега там с шапката и си носиш. Има шапка? Шапка? Красив, мамо. Can't believe she remembered that. Леко? Се удариш? Бягай! Бягай! Така ли, бабо? Какво, пати? Тати. Защо едеш мебелите? Ни тати, ни аз стола. Красив си, мамо, да, красив. Опа. Леко. Се удариш? Леко. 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 Бягай. Биби. Биби. То много позвони. I'm sorry. I'm still here. I'm looking for your Леко. Леко. I'm Carl. Си премикла. Кажи, мамо, че красив. Тебе ли? Красив си, мами, да, красив. Иска да му каже, че си красив. Просто. Красив, мамо, да, красив. Давай. Давай. Как се казваш? Теди. Седи. На колко си годинки? На една годинка, една. Полека. Ще се издъмкаш. Стани, брат. Стани. Сега да не става. Да седи там. Ти падни шапката. Не. Кой се удари? А да видим кой се удари. Still have that old thing. Виж, какво намери сега въжето и така ще я дърпа. Да. Занимавай. Не е там. Не. Не е там. Седи. Снимам.